Здравейте! Аз съм Радослав и днес ще бъда вашият учител по музика. Днес ще разгледаме урока за музиката на различни етнически общности, който е на 53-та страница във вашите учебници. Хайде сега отворете на 53-та страница, за да разгледаме снимките във вашия урок. Различните етнически общности в България живеят в мир и разбирателство. Те съхраняват самобитната си култура като част от българското фолклорно богатство, за да се опознава, представя и популяризира музикалният и танцовият фолклор на етносите, у нас се организират множество фолклорни фестивали. Турската етническа общност представлява най-голямото етническо малцинство в страната. Според различни теории, нейните представители са в по-голямата си част потомци на турски заселници, които са преселени по българските земи след османското завладяване на Балканите в края на 14 и началото на 15 век. Българските турци са живеяли заедно с българите в продължение на няколко века. От тази причина тяхната музика има много общи неща с българска. Например, част от тяхната музика е в неравноделен такт, което не е характерно за музиката на тюрките, но е характерно за иранските и индийски народи. Кючекът е характерен за османските турци танц в неравноделен такт. Този танц турците са заимствали от персите. Самото название кючек е персийско и означава малък, защото в първите години танцът е изпълняван само от деца. Българските турци са харесвали много изпълненията на българските кавалджии. Кавалът е бил любим инструмент на турците. Арменците са древна християнска нация, живееща в Армения, както и голяма част от западния свят. Те принадлежат към онези малочислени народи, които въпреки древността на произхода си съществуват и днес. Арменските преселници на българска земя споделят съдбата на българския народ и подпомагат българите по време на турското владичество, освободителната руско-турска война и Балканската война. Сред множество впечатляващи примери е подвигът на началника на гара Татар Пазарджик Ованец Саваджан, който спасява от гибел българското население на този град по време на руско-турската освободителна война. Каракачаните са гръцко-говорища етническа общност, живееща основно в планините Пинт в Гърция и източна Стара планина в България. Каракачанският фолклор включва песни, танци, поезия и незначителна част дървени декоративни скулптури. Също така сложни и богати бродери, такива каквито украсяват традиционните носии. Българската народност се сформира в резултат на сливането на три племенни общности на Балканския полуостров – траки, славяни и прабългари. Българският фолклор е много красив и различен. Музиката е богата на орнаменти и различни равноделни и неравноделни размери. Я ми кажете, някой от вас има ли приятел от тези етнически групи? В урокът ви е включена и песента Шарен свят, която ще разгледаме днес. Хайде сега да прочетем текста заедно. Нека чуем песента. Oh,
Нека заедно изпеем песента. Чудесни сте! Благодаря ви, че бяхме заедно. До нови срещи!